And I was once I was very sick. I have surgery, so I was very sick. And then he called me from Dubai and he said, you can try spirulina, is very good and you should try. You know, when somebody is sick, then they can try anything. I was very sick, so I said, okay, Mr. Ghani is telling me from so many years, let me try spirulina. Така се случи в живота ми, че претърпях операция, след която се чувствах изключително зле. Съпругът ми се обади от Дубай и ме посъветва да пробвам спирулина. А знаете, че когато на човек му е зле, той е готов да пробва каквото и да било. Тогава си казах, защо да не пробвам? Съпругът ми говори за това нещо от толкова време. И това беше първият случай, в който аз пробвах спирулина. So I took spirulina. My HB was very low, my blood was very low. I was taking iron injection every week, one injection. So when I start spirulina, he gave me 12 morning, 12 evening. And after 1 month when I go to the doctor and she take my blood test and she said, your hemoglobin is 9. You are eating something? So I said, yes, I am eating spirulina. And she write the website also. She wanted to see what I eat because my hemoglobin from 3 to 9 in 1 month. Хемоглобина ми беше изключително нисък, трябваше да взимам желязо, веднъж седмично инжекционно приемах желязо. Това, което съпругът ми ме посъветва е да взимам спирулина по 12 сутрин и 12 вечер. Започнах да се чувствам наистина много по-добре и само 1 месец по-късно се върнах при лекарката, която беше моята лекуваща, за нови кръвни проби. Тя беше изключително очудена от това, че съм успяла да вдигна хемоглобина от 3 на 9 само за 1 месец и ме попита на какво се дължи това, дали не приемам нещо различно от предписаното. Аз споделих с нея, тя даже си записа името, за да го провери, тъй като наистина беше удивена от резултата. So, you know, I was convinced that time that product is something good. Вече към този момент бях наполовина убедена, че продуктите, които мъжът ми продава, си струват.